Добър вечер! Това са новините на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. Близо 11 000 са проверените разходомери по бензиностанциите в страната в последния ден от поставени от министър-председателя Бойко Борисов срок. Това съобщиха от прес-центъра на Министерството на икономиката. Затворени са 87 разходомера, за които са констатирани отклонения над нормата между отчитаното на колонките и реално зареденото гориво или е повредена пломбата. Проверката на близо 11 000 разходомера по бензиностанциите в страната приключи в срок. Информацията съобщават от прес-центъра на Министерството на икономиката. По нареждане на икономическия министър Божидар Лукарски, целият наличен ресурс на Български институт по метрология беше мобилизиран и за 3 дни експертите успяха да изпълнят възложените инспекции. Затворени са 87 разходомера, за които са констатирани отклонения над нормата между отчитаното на колонките и реално зареденото гориво или е компрометирана целостта на пломбата. В началото на седмицата ще бъдат проверени още 138 разходомера, за които има предварително подадени по надлежния ред заявки и изготвен редовен график за проверка. С това ще бъдат инспектирани всички налични по бензиностанциите в страната и подлежащи на контрол разходомери. Проверени са 741 обекта из цялата страна. Най-много са инспектираните разходомери в областите София, Варна, Пловдив, Русе, Велико Търново и Бургас. Констатираните нарушения в над 60% от случаите са на малки бензиностанции, а техният брой достига 53. В големите вериги са открити отклонения над допустимата норма при 34 разходомера. Предстои министър Лукарски и екипът му да представят допълнения към конкретни предложения за промени в нормативната уредба, които ще подобрят механизмите за контрол и надзор. Спад на руските туристи с 20% прогнозира министърът на туризма Николина Ангелкова. Според нея можем да задържим руските туристи с конкурентна ценова политика. В края на туристическия сезон България може да отчете спад с около 20% на руските туристи, което е доста под предварителните прогнози. Това съобщи министърът на туризма Николина Ангелкова. Тя допълва, че страната ни ще задържи туристите с печеливша ценова политика. По думите и стойността на услугите по българските курорти е съпоставима с цените в Египет през лятото. В същото време лятна почивка у нас е по-евтина, отколкото при конкурентите ни в морския туризъм. Този сезон България остава сред най-популярните дестинации за руснаците. Освен това, страната ни продължава да бъде най-евтина от всички европейски дестинации на руския пазар, казва Ангелкова. Тя цитира статистика на руска търсачка, сочеща, че България достигнала седмо място сред най-популярните дестинации, на които се падат най-много търсения в интернет. Ангелкова казва, че през миналия сезон руснаците, дошли на почивка в българските курорти, са намалели с близо 4%. През междинния сезон, от декември миналата година до март, ведомството също е отчело по-малък брой руснаци. Според данни на Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти, цитирани от Руския съюз на туристическата индустрия, потокът към страната за първата половина на годината е намалял с 16%. Увеличават се свободните работни места в сферата на образованието във Варна и областта. Това съобщиха от Бюрото по труда в града. Броят на предлаганите позиции към момента е близо 400. Свободните работни места за учители във Варна и областта се увеличават. Към момента броят на предлаганите позиции е около 390. Това съобщиха от Бюрото по труда в града. Най-голямо е търсенето на възпитатели за деца. 28 са обявените свободни места, от които по едно за старши възпитател и за помощник възпитател и по две позиции за педагогически съветник и помощник директор. 54 са позициите за преподаватели в различни области, а отново най-много се търсят кадри за най-малките. 7 от тях са за учители начален етап, 6 за детска градина и 2 за подготвителна група. Търсят се общо 10 чуждоезикови преподаватели по английски, френски, немски и руски език, 7 учители по спортна подготовка и 9 учители, които са на разположение за учениците със специални образователни потребности от различни училища. Обявени са още 4 свободни места за преподаватели по български език и литература, а едната позиция е с условие владеене на руски език. 3 са местата за учители по математика, 2 за учители по музика и по един преподавател по пазарна икономика и информационни технологии. За всички тях се изисква висше образование.
Днес е последният ден от тази годишното издание на фестивала на меда, където 15 производители представиха своите лечебни и козметични пчелни продукти. Повишава ли се интереса към фестивала и какви са впечатленията на производителите? Вижте! За 16-ти път във Варна се проведе фестивалът на меда. Той приключи и на 23 август, а в него участваха 15 регистрирани като производители пчелари с представен сертификат за годност на меда им. Фестивал се организира с цел популяризирането на пчелните продукти и техните лечебни и козметични качества. За телевизия Черно море производителите разказаха своите впечатления от тази годишното издание. Ами на този фестивал доста години, някъде повече от 5 години. Всеки път си идваме на изложението. Да ви кажа, като цяло по-малко са чужденците, нали основно те, с които са ни редовните клиенти. Те бяха повече, но като цяло малко по-слабичко е. Може би чужденците, които масово купуват мед, ги нямаше. Тук сме за първи път във Варна на това изложение. От няколко години ходиме по изложения. Значи, тук колегите ни канят, защото ние правим нашите продукти, които са козметика. Нали, регистрацията е козметика. С пчелни продукти. Целиме се в тежките изгаряния, да помагаме, нали, без белези и без болк. Аз съм още от откриването на фестивала и съм царица на 2010 година във Варна на фестивала и вече колко са 5 години, всяка година, всяка пролет, есен и лято сме тук. Винаги трябва да има нещо ново и интересно. Затова се опитваме да направим нещо, което да впечатли клиентите. Иначе стандартното си е мед, прополисова тинктура. Трета поредна година участваме с нашите продукти. Забелязва се повишен интерес на този фестивал тази година. Явно хората с времето разпознават нашите продукти и все повече ги харесват и ги търсят. Хората започнали да добиват мед преди около 10 000 години. Медът е един от петте еликсира на безсмъртието според много народи. Към международните теми, рано тази сутрин Сърбия разреши влизането на 5000 бежанци от Македония. По-късно се очаква сръбският министър на отбраната Братислав Гашич да посети граничната зона. Сръбската гранична полиция разреши влизането на няколко хиляди бежанци, които пристигнаха от Македония. В приемния център в Прешево, в югоизточната част на страната, пристигнаха около 2000 души. Всички те пристигат с автобуси, които са потеглили от македонския град Гевгелия. Според сръбската държавна телевизия, бежанският поток не спира и в момента цари хаос в приемния център в Прешево. Сред бежанците има много жени и деца, които са видимо изтощени. Служителите в центъра са работили през цялата нощ и са издавали необходимите документи на имигрантите. След като получат уверенията си, те потеглят за Белград. Сръбският министър на отбраната Братислав Гашич се очаква да посети граничната зона. Македония се справя абсолютно сама с бежанската криза без никакво съдействие от нито една страна на Европейския съюз и най-малко страна на Гърция. Това каза македонският министър на вътрешните работи Митко Чавков, който посети граничния пункт край Гевгелия, където гръцките власти организирано всеки ден изпращат по няколко хиляди нелегални мигранти от Близкия изток. В продължение на месеци Македония търпя масовия приток на своя територия на имигранти от Гърция. В четвъртък, 20 август, обаче правителството в Скопие въведе извънредно положение и изпрати в граничната зона специални сили на полицията и армията в опит да спре потока от хора. Над 4000 бедстващи в морето имигранти са спасени за денонощие в Италия. Тази година броят на загиналите превишава значително миналогодишните жертви за същия период. Италианската брегова охрана е спасила близо 4100 имигранти от бедстващи плавателни съдове в Средиземно море през последните 24 часа. Говорителят на италианския офис на Международната организация по миграция Флавио Ди Джакомо посочи малко по-голям брой спасени. Той написа в социална мрежа, че 4150 души са били извадени от водите между остров Сицилия и Северна Африка. По данни на организацията от 1 януари до 20 август, над 150 000 имигранти са пристигнали по море в Гърция, а близо 104 000 в Италия. Загиналите в морето хора са близо 2370, което превишава числата за същия период на миналата година. Тогава жертвите са били 1780.
432 people. Отново у нас, в третия ден от кинофестивала «Любовта е лудост», са включени три филмови заглавия от конкурсната програма. Една копродукция на Украина и Русия, филм от Тайланд и българският филм на режисьора Атанас Киряков «Бартер». По традиция, всяка година гостите на Международният филмов фестивал «Любовта е лудост» правят разходка в морето с кораб на военноморските сили. Неповторимите срещи на борда, великолепните изгледи към Варна стават част от филмовите емоции. А те преляха още при откриването на 23-тото му издание с филма на Ивайло Христов «Каръци», носител на голямата награда от Московския фестивал. Поканени на много други фестивали и това е огромна надежда не само за българското кино, ами най-вече за българските млади актьори. Просто те трябва да са много смели и много щастливи, че ето има един такъв успех на български филм и това ни трябва да ни направи по-уверени и по-щастливи. За първи път в конкурсната програма са включени три български ленти. Първата среща с жури публика ще направи филма на Атанас Киряков «Бартер», в който главните роли изпълняват Татьяна Лолова, Филип Аврамов, Койна Русева, Михаил Мутафов и други. Трябваше да играя рибар на рибарското селище. Тръгнахме така малко неуверено, с това всичко се тръгна така добре и се разделихме като приятели с рибарите. Искам да пожелая здраве и наслука в трудни им занаят. Другите два филма от конкурсната програма са от Тайланд. Последният екзекутор на режисьора Том Уолър и копродукцията на Русия и Украина «Русалке моя, моя Лорелай» на Нана Джорджадзе. А в панорамата филмите, с които се гордеем, които се представят при вход свободен в зала пленарна на община Варна, са включени лентите на Петър Василев «Два диоптера далекогледство», на Иван Ничев «Байганю тръгва по Европа» и на Людмил Кирков «Оркестър без име». Панорамата от български филми са посветени на юбилея 100 години българско кино. 19-годишната Марина Димитрова е новата мис Варна 2015. Възпитаничката на хуманитарната гимназия пребори конкуренцията на 23 претендентки за титлата и заслужи правото да участва в мис България. Мис Варна 2015 е Марина Димитрова. 19-годишната възпитаничка на хуманитарната гимназия в града спечели конкуренцията на 23 претендентки. Носителката на титлата Мис Варна за 2015 година е... Номер 1 – Марина Димитрова. По този начин Марина Димитрова спечели възможността да участва в Мис България. Нейни подгласнички станаха Илона Минчева, Луси Димитрова и Стела Смолецова. 18-годишната Персиана Игнатова беше избрана за Мис Медия от присъстващите журналисти от регионални и национални медии. 19-годишната Светелина Александрова събра най-голям вод в електронното гласуване и получи отличието Мис Интернет. Много други момичета си тръгнаха с поощрителни награди. Красавиците се явиха в три тура – скъси рокли, бански костюми и бутикови рокли. Туалетите бяха специално ушити за конкурса в бяло, зелено и червено. Телевизия Черноморе беше медиен партньор на специалната вечер. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. С това се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. Хубава вечер!